Току-що се настанихме в хотела. Искам да ви покажа гледката ни. В Истанбул съм била в всякакви апартаменти, хотели, но този като че ли се отличава с една от най-хубавите гледки до сега и си е само за нас, не е споделена тераса или руфтоп. Просто е невероятно, на живо е още по-впечатляващо. Вечер предполагам, че също ще бъде много красиво. След като се настанихме, седнахме в едно кафене, защото имах малко работа. Както виждате, котките в Истанбул насякъде са добре дошли. И след това тръгнахме да се разхождаме в района Беолу. Той се дели на различни квартали. Това, което виждате в момента, е улицата Пера. Преди се е водил като малкият Париж. Има специфична архитектура, както може да видите, в френски стил. Също се отличава с тези високи, тесни сгради, с изнесени балкони. Не навсякъде в центъра ще видите такъв стил архитектура, така че си заслужава да направите кръгче на квартала. На улицата, която ви показах преди малко, се намира и Сохо Хаус, а в малките преки има такъв стил, малки кафенета, галерии, също много хора се снимат на дадената улица. А това, точно под галата, е едно от най-известните места за чизкейка, който със сигурност сте виждали за Истанбул. Полят с течен шоколад. Имат много локации в Истанбул, но тази е най-емблематичната, защото е с гледка към галата. Принципно е много пълно и винаги има опашка, но сега е месеца на Рамадана и е значително по-спокойно. Ако сте за първи път в Истанбул, не е лошо като преживяване да седнете веднъж и да го опитате. Ние след това дойдохме на традиционна вечеря, или още позната като ифтар за постещите по време на Рамадана. И последна спирка за вечерта беше Хафис Мустафа. Със сигурност сте виждали логото. Имат много локации из цял Истанбул. До сега го подценявах, защото го считах за много туристическо място, но определено ми надмина очакванията. Усеща се, че ползват много качествени продукти, имат голямо разнообразие и е мъст спирка. Показвам ви като контраст гледката вечерта. Също е страхотна и пак на камера трудно може да се предаде това, което аз виждам в момента на живо. Добро утро! Първа сутрин в Истанбул ми е и съм се насочила към едно студио за пилатес. Миналия път, като бях тук покрай Нова година, го открих. Инструкторката говори английски, което за тук е голяма рядкост, особено когато се изискват някакви такива малко по-специфични знания за терминология. Чак аз бях приятно изненадана. Беше миналия път нещо от сорта на 10 лева класа, което за пилатес реформер е страшно достъпно. Те отивам сега малко да се раздвижа преди да ни започне деня. В Истанбул, освен инвазивните козметични и разкрасителни процедури, като всякакъв вид пластична хирургия, също и по-неинвазивните са изключително разпространени и достъпни. На всеки ъгъл ще откриете най-различни салони с много добри цени. Сега не казвам, че всеки един салон е с добри цени. Има такива, които са в долари и в евро, особено на по-централни туристически места. Но ако си направите мини проучване, може да намерите
много добри предложения. Аз примерно сега излизам от маникюр, не знам дали ще се види, и ламиниране на вежди и ми излезна 40 евро. В България в хубав салон за такъв тип услуга бих платила почти двойно, може и повече на дадени места. Като качество не мога да кажа, че отстъпва. В момента в Истанбул е месеца на Рамадана и по време на него се предполага, че не се пие и не се яде абсолютно нищо от изгрев до залез, но както виждате от младото поколение, пък и не само, особено в Истанбул не се спазва особено, работят си заведенията, хората си пият кафе, ядат си. Може би в по-традиционните квартали не е съвсем така, но в модерните, особено пък в туристическите зони, никой няма да ви откаже да ви сервира. Даже в някои по-консервативни държави въобще не е позволено никъде навън да се пие или да се яде в знак на уважение към религията. Но в Истанбул не бих казала, че се спазва. Не мога да говоря за цяла Турция, но тук определено даже не може да усетите, че е Рамадан. Март е сезонът на магнолиите в Истанбул. Принципно сезона на лалетата през април е доста по-известен и може би по-малко хора знаят за магнолиите. Те не са на толкова много места. Аз тази градина ви я бях показвала и миналата година, просто вече те бяха преминали и беше времето за лалетата, но е страшно красиво. Има тук-там градини, които може да си получите предварително, но определено си заслужава и дори да сте подранили за лалетата, може да видите магнолиите. Тук има също и кафе час. Входа мисля, че е нещо от сорта на евро. Да влезете в градините, вече в самия дворец малко повече или доста повече. Но градините са напълно достатъчни и те са най-хубавия елемент. В Истанбул и конкретно в квартала, в който принципно ние оставаме, Джихангир, той пак е в ерията Беолу. Има такива естетични кафета почти на всеки ъгъл. След това се насочихме към станцията на феритата. Виждате нефилтрирано Истанбул пейзажи и е извадено като от жива пощенска картичка с рибарите, с Босфора на фон, джамиите, минаващите ферита, лодки и е страшно красиво и неподправено. Ето така си зареждате Истанбул картата, която е за градския транспорт. Тя може да се споделя, т.е. ако сте двама-трима човека, стига да имате достатъчно пари в нея, може да я ползвате за всеки от вас, не е поименна и няма проблем. Ние сега сме се насочили към азиатската страна отново. Пристигнахме в азиатската част, само че това е малко по-встрани от обичайните места, на които ходим и които съм ви показвала до сега и са по-известни. Та ще ви оставя името на улицата, защото е по-трудно да се ориентирате да го намерите. Няма чак такова разнообразие от кафета, стритфуд и като цяло места и скрити улички, както в Мода
и централната част на Кадакьой, в която ходят туристите след като слезнат от ферито. Но тук също е интересно, има пак такива малки улички, кафенета, брънч места и е по-спокойно за разходка. Така че ако вече сте били в централната част на Кадакьой и искате да видите нещо различно, тук също си заслужава за една кратка разходка. Ето в такъв стил са кафенетата там. В Истанбул като цяло аз и преди съм ви показвала всички кафета и ресторанти или най-малкото масово тенденцията е да са изнесени навън, независимо от сезона. Седнахме да пием кафе тук и беше на същия принцип. А тук се отклоних, за да ви покажа този традиционен хляб. Нарича се пиде, но не е пидето в формата на лодка, което сте свикнали да асоциирате с това наименование. Това е хляб, който се пече само по времето на Рамадана в този един месец и хората се редят на километрични опашки, за да го купуват преди вечеря, която се нарича ифтар и изглежда по такъв начин. Съвсем семпъл е, в кръгла форма, наподобяваща питка. И след това продължихме разходката към същинската част на Кадакьой, кварталът Мода. Оттам имате и достъп към тази невероятна крайбрежна алея. Аз ви я бях показвала и в предишния влог. Ако искате да дойдете до тази част на азиатската страна, която ви показвам, трябва да си вземете ферито до Кадакьой. Независимо дали го взимате от Еминьоньо, от Каракьой, от Бешикташ, от много места може да стигнете до тук. Просто важно е да си го вземете до Кадакьой, а не до Üsküdar, което е другата част пак от азиатската страна. Тя е по-натам, защото там квартала е доста по-консервативен, няма какво толкова да видите, няма много места за разходка. Има едно място, което се нарича Кюзгюнджук. То е един малък район с цветни къщички, също е приятно за разходка, за кафе, просто е доста по-маничко, докато тук може да прекарате наистина цял ден. Така че това ми е единствената препоръка, просто като си взимате ферито, да внимавате коя ви е последната спирка. Рамадана в Турция, основната идея на това да се спазват постите е всъщност да се дава на бедните. Разбира се, не само, но една от основните идеи и разбирания зад поста. Ето сега наближава вече ифтара, първото хранене и хората се редят за безплатна супа. Има много такива организации, които са държавни. Искам да ви покажа как изглежда традиционният десерт, който ще видите да се продава само по време на Рамадана. Казва се гюляч и това са оризови кори, поляти с мляко, да престоят, розова вода и отгоре най-вече се сервира с нар, ядки на различни плодове. Тези десерти са си обичайните, но ако искате да пробвате въпросния десерт гюляч, трябва да е по време на Рамадана. Тази книжарница стана много известна в Истанбул. На горния етаж е кафе, а долу си е същинска книжарница. Просто е много красиво направена. Намира се в Пера, точно до Галата Тауър. Сега
Сега ще ви я покажа и долу. Около самата Галата Тауър също има много такива малки симпатични улички за разходка, продават най-различни сувенири и като тръгнете надолу ще стигнете до Галата Бридж, моста, който свързва тази част на Истанбул с Еминьоньо и традиционните базари. Така че може да си направите една пълна разходка, но от всичките страни има какво да се види и на където и да тръгнете, без да търсите някакви конкретни улици, без навигация. Все ще може да имате хубава разходка. Тези стълби също са много известни тук и се намират точно под кулата. Както виждате, всички застават да се снимат на тях. Сега ще слезна надолу и ще ви ги покажа в пълния им блясък. Ето виждате в колко туристическа дестинация са се превърнали. Даже не знам откъде, честно казано. Виждал съм ги на някои филми и сериали, но не знам дали оттам са станали известни. Но явно туристите ги знаят също и тук винаги е пълно, така че за хубави снимки малко трудно, но поне да знаете, че са в района. Тази улица също е много красива, с държавни институции и ходейки по нея надолу, точно се озовавате на моста, вече да пресичате, ако решите, към джамиите, към базарите и да, като цяло към по-традиционната част на града.